Дойдех от Бургас да пусна да нахраним кученцето и да тръгнем за Бургас да спа. Това беше в сряда вечер. Това вече е реалността за тях. Ако имат достоинство, кметовете трябва да се подадат оставката. Значи на 20 км село Момена църква. Оттам тръгва с едни шредери, които чистят пасищата. Това вече е село Воден. Но все пак има ли лъч светлина за жителите и какво разказаха те за огненото бедствие? Нека видим в следващите кадри. Ами аз през цялото време бях навънка. Идвам от тук. Даже казвам на комшиите, пожара идва, защото го виждам, че идва от гробищата. И вече докато дойдат до тук някъде и го виждам пожара тук над нас, тук бяха кравите ни. Мъжа ми като беше жив. И се качвам горе и легам, заспивам за секунда. Много съм благодарна, искрена благодарност за полицаите, че ме извадиха, днеска ще съм объглена. И така пожара дойде и полицаите ме изкараха, свалиха на центъра с полицейската кола оттам. С други коли ме придвижиха до долния магазин на Малък Воден, дет казваме. И там стояхме до към 7:30 някъде, нали? Не даваха никой да влезе, ние се молихме. Дъщеря ми дойдеха от Бургас да пусна да нахраним кученцето и да тръгнем за Бургас да спа. Това беше в сряда вечерта. И в четвъртък някъде преди обяд ли беше, обяд не мога ви кажа, защото съм бъркам. Някакъв ме звъни на Даниела, на дъщеря ми и казва, че трябва да сме тук, защото ще ми докарат фургонче. И наистина докараха го оборудвано с бельото, нали, с олекотените, всичко ми донесаха. И накрая казаха, че било от ДПС от господин Пеевски, също много му благодаря, че много ми е хубав фургончето, където мога да живея, нали, оборудвано с всичко. Много благодаря. И сега ми е страх, защото аз съм на края на селото. И почти вече 2 години сигурно ще стане, съм без улично осветление, защото там не може ли да сложат. Трябваше да се мести кружката ми. И таката с кружка до сега не се измести и не ми служиха. И благодарение, че свети кружката там долу, а да ми осветява фургончето вечер, защото наистина ми е страх. И аз това само си казвам. Защо когато видяха, че пожарът тръгва от гробищата и толкова бързо, защото вятър беше много силен, защо нямаше една пожарна да го засрещне и да го спре този пожар? Никой нямаше. На 16-ти със съседката, която е земеделски производител, има високо проходими коли, отидохме на язовир Малко Шарково, там където беше пожара от Горска поляна. И видяхме, че идва насам. Дойдохме си, може би след час и половина, видяхме как пожара идва. Аз веднага се обадих на 112, никой не знаеше в селото. И дойде, ние се самозагасихме обаче. Разораха около къщите, самозагасихме се. Дойде кола пожарна от Боляро, която нямаше вода и повече не я видяхме. Стана страхотна суматоха, но никой не дойде да ни попита. Видяхме общинския кмет как премина с колата, дори не спя. След вечерта то се пада източно от селото, горя цяла вечер. Никой, предполагам, ние не ходихме, но съседката отиде и каза, че много гори. Сутринта отидоха, пак направиха разораване по лоса и вече, не знам колко часа, пламна селото. Ние се притесняхме още вечерта, защото извадихме маркучи, вода, разливахме на поразия. Много беше, но другия ден, но следващия ден беше още по-страшно, защото пламна цялото село. Идвали са премиера, знам, че беше затворен на център, не може да се влезе. Никой,
Може би в центъра с хората или с хората, които са пострадали, са разговаряли. Но тук с нашия район, които се само оправихме, никой не е идвал да ни попита. Ние, защото нямаме и поражение. Просто. Ние бяхме изведени от полицията и от пожарните хора надолу, където бяха определили едно място, защото пожара идваше с голяма сила от тая страна и правилно беше. Обаче аз се сетих, че забравих ловната пушка тук. И след около 15-20 минути се върнах да си я взема. И тогава вече пожара една част беше навлязал тук при мене. Набързо опънах маркуча от шмата и успях да го пресека и си спасих пчелите. И малко по-надолу има тук такива селскостопански постройки, които са пълни с дърва за зимата и не знам кой ще да стане, ако не бях взел някакви мерки лични така и успях, угасих всичко и само един кошер фактически изтървах, 20-30 кг мед и 2 череши на 10 години, които бяха плододарни. Това ми е загубата на мен. Аз не се страхувам. Първоизточника на пожара. Как е тръгнал този пожар? Откъде? Значи на 20 км в село Момена църква. Оттам тръгва с едни шредери, които чистят пасищата. Пасищата са разделени на различни хора и тая схема, която е дадена от Министерството на земеделието за почистване на пасища, е страшно неправилна и вредна. Как може в юли месец, където температурите всички знаят са и на 40 градуса, да отидеш ти с шредера да чистиш пасища и то тревата като се обработи от шредера, става на пепел, а това е чист барут. И като закачиш там синджира на белите камъни и фърчат искри. И ето ти пожара. Някой да е помислил, че в юли месец и в август не трябва да се чистят пасища. Никой не го интересува. Това е причина да сменят схемата, кога да се чистят. Те са хора, които ги имат тези пасища. Примерно октомври месец, когато паднат дъждове или поумекне времето, няма да има такива опасности. Всички пожари и друг път е ставало по този начин. Но тези шредери е крайно неправилно, дето ги карат да чистят пасищата през лятото. За новините на флагман от огненото бедствие в село Воден, Димитър Киряков.